Софийската филхармония е сред най-старите културни институции у нас. Нейн вдъхновител и създател е маестро Саша Попов, който на 18 декември 1928 година събира във военния клуб новоучредения тогава Академичен симфоничен оркестър на първата му репетиция. От тогава, през следващите 85 години, в творческата летопис на филхармонията са записали имената си едни от най-знаменитите фигури на българската музикална култура. Виртуозни изпълнители, солисти и талантливи диригенти. В концертния репертуар на оркестъра са присъствали всички образци на световната класика, представени пред препълнени с публика зали. Чувствали са силата на морален императив каузата да продължи и възроди днес тази славна традиция нейният нов директор? Гост в Анфас днес е философът, рок-музикант и композитор, отскоро и ръководител на Национален институт Софийска филхармония, господин Виктор Стоянов. Добре дошъл, Виктор! Здравей, здравей! Приятно ми е, че съм тук. След този анонс, който ти направи... Изчерпателен. Абсолютно, който показва величието на тази институция. Аз нямам самочувствието да се наредено до тези имена, но имам самочувствието да съм човек, който върши работа и затова се приемам като такъв. Но приемайки поста това назначение, имаш ли това усещане на посветеност, на морална обвързаност? Все пак твой живот от ранно детство е свързан с музиката. Разбира се, е част от мотивацията ми да избера да приемам предложението да поема поста е точно това. Защото аз съм отгледан в тази зала. Аз от 3-4 годишна възраст, моите родители започнаха ме в тази зала. Слушал съм всеки концерт с широко отворени очи на стълбите да на филхармонията. Да припомним малко за нашите зрители етапите на твоята музикантска кариера и биография. Ти си дете вундеркинд, всъщност свириш на пиано от 4 годишен. Да, аз бях така плод на експеримент образователен, който се наричаше предучилищни паралелки в музикалното училище. И сега ги имам. Аз съм от втора предучилищна паралелка в музикалното училище, т.е. от 4 годишен аз се занимавам с пиано. И в началото нещата вървяха доста добре като пианист. На всеки конкурс, на който се явявах, беше печелен от мен, благодарение, разбира се, на прекрасната ми преподавателка госпожа Емилия Канева, последствие на Милка Митева, на Милена Молова. Така че аз, кариерата ми като пианист беше така стремглава, но след това... После те открадна рок музиката. Да, след това... Баща им Бог да го прости, ми купи един синтезатор, за който синтезатор още учителката ми Емилия Канова се казва, защо ти купиха този синтезатор? Те за това са против синтезаторите, учителките по пиано винаги. И така, почна кариерата ми в една алтернативна група, след Той Киор, след това в групата Киора, където бях пианист и композитор. След това се отделихме заедно с Стоян Михайлев и направихме дует Стоян и Виктор. След което пък започнах да занимавам повече с филмова музика и с музика за компютърни игри, където имам доста добри успехи също, награди, номинации. Музика за театрални постановки, за театрални носител постановки, си на Ескер. Номинация за Ескер имам, за пиесата Охранители. И в последната, миналата година, бях номиниран за филмовите награди на Българската академия, за музиката ми, за Четвърта власт и за филма Вила Роза. Така че може да се каже, че аз имам поглед върху музикалното изкуство от всичките гледни точки. От поп-музиката до съвременната музика, за компютърни игри, филмовата музика, през класическата музика. Познавам в детайли оркестъра, защото... Какво означава точно виртуален модел на оркестър? Това е една издайна подробности от тази модерна сфера днес. Дипломната ми работа в Софийския университет, в музикалната програма, беше точно това. Съвременните музикални миди технологии. Аз занимавам от 10-12 години с създаване на виртуален модел на оркестъра. Обясни за нашите зрители как се използва, какво представлява и как се използва. В много съвременните филми и мултимедия се използва този виртуален модел на оркестъра. Т.е. всичко се свири както в нормален оркестър по партитури, но от виртуални звуци и семпли. Т.е. аз познавам до атомно ниво оркестъра, качествата на инструментите, кое, как трябва да звучи. И в тази връзка работата ми в филхармонията ще е нещо като логично продължение
на всичките ми тези, всичките тези познания. Натрупвания. Които имам. Хайде да говорим за филхармонията вече. Като всеки млад и нов екип, сигурно наследството, което получава новия директор, не е съвсем радостно. Какви проблеми предстоят да бъдат решени? Основният проблем, който наследих, беше скъсана тънишка на комуникация между ръководството и музикантите. А без това една институция не може да работи, особено културна институция. Музикантът, човека на изкуството, е емоционално същество. Когато ти скъсаш емоционалната връзка, когато той идва на работа, усещайки, че това не е неговия дом, че това е нещо отделено, че ръководството е някъде там, тогава се губи мотивацията. Първото нещо, което направих, е възстановяване на този диалог. Започнах срещи с групите, с целия оркестър, с индивидуални музиканти, които се оказа, че те наистина милеят за тази институция, но са били отделени от нея през последните години. Това е първото, това е основата. Оттам нататък, разбира се, положението е нерадостно и като материална база, и като визия. Една културна институция в 21 век се управлява по различен начин, отколкото се е управлявала в миналото. Много от музикантите и от хората в музикалните среди си мислят, че престижа на културната институция ни се дължи на готово, както е било в миналото. Това не е така. Във времена на криза, във времена на глобална световна криза, където се закриват престижни оркестри, ние трябва да се борим за нашия престиж и за нашето място в обществото.
оркестъра на Софийска филхармония има безспорно световна слава и престиж, завоювана с много турнета, с много, казах и в анонса, знаменити имена, които са работили. Но наистина трябва да се поддържа и доказва това високо ниво на професионализъм, нали така? Разбира се, че трябва. Но това става през изграждането на систематична визия за бъдещето на оркестъра. Това, което виждам, е някакси доста атомизирана представа за и репертуарния план, и за това оркестър как трябва да се развива за в бъдещето. Слагани са някакви концерти без обща концепция. Им в обща концепция, което вреди. Има отлив на публика точно заради това, поради невъзможността да се комуникира в общественото пространство и в медиите този репертуарен план, защото за разлика от други оркестри в България, ние имаме по над 12 концерта на месец. И ако тези 12 концерта не са обгрижени и пиарски, и менеджерски по някакъв логичен начин, няма как да се напълни залата. Това е един от основните също проблеми. Методиката, с която сме обвързани с Министерство на културата, която, разбира се, е добра методика, защото стимулира дейност, за нас е тежка, защото амортизира в голяма степен музикантите. Ние трябва всеки дневно почти да правим концерти. Исках да попитам колко концерта има примерно през миналата година изнесени в афиша на Софийска филхармония. Малко ли са, много ли са? Разбирам, че са много. Концертите на Софийска филхармония е институт, който... С много компоненти, много формации. Да. И с много формации, с много компоненти и с непрекъсната дейност. Ние имаме над 14 концерта на месец, средно, което при добро планиране може да бъде много полезно и за различна публика, и за различен тип музика. Но когато една програма не е подредена добре, когато един репертуарен план не е добре обгрижен и измислен, това води до умора на музикантите и до амортизация. Затова ще опитаме с нашия екип следващия сезон да планираме програмата така, че да има равномерно натварване и същевременно ярки акценти, които да могат да привлекат отново нашата публика. Има едно правило, че световно известните имена в афиша винаги привличат публика. Ще има ли възможност, финансова възможност, филхармонията да си позволява по-често такива звездни присъствия? Когато се оптимизират разходите и се направи една визия за няколко години напред, вече ще може да си позволим и по-известни имена и солисти, които, както и ти каза, привличат автоматично публика. Но един от проблемите на Софийска филхармония е, че тя поддържа много голям щат и месечната издръжка на този оркестър е много голяма. Колко души са в администрацията и в оркестрантите? Над 200 души има на щат в институцията, което при тази методика, която е на седалки на продаден билет, при добра оптимизация и при добър сезон може да ни изкара малко на плюс, но... 200 души заедно с хора, с Светослав Обретенов. Да. Но ако Софийска филхармоника като институция не намери нови лостове за финансиране, както има и Берлинска филхармония, както има и ЛЛС симфонии... Има практики по света, да. Без подкрепата на бизнеса и обществени фигури, които да привличат средства и престиж към филхармонията, няма да можем да си позволим толкова добри звезди, световно известни диригенти и солисти. А и прилично заплащане на творческия труд? Разбира се, значи филхармонията има много нужди. Освен заплати, солисти, диригенти, хонорари, ние имаме проблеми с базата. Сцената е в окаяно състояние, осветлението, съблекалните, аз когато за първи път слязох в съблекалните, където се на хора и на оркестъра, изпаднах в потрес, защото тези хора не могат да си представят как излизат на сцената при такива битови условия. Затова в момента новия ни екип започва да пише проекти. Ентусиазиран екип, предполагам, че откри. Да, разбира се. Част от екипа ми е работил вече в институцията. Аз не съм тук, за да прилагам методите на реваншизма. Искам просто на базата на постигнатото да надградим. Затова рядко
се обръщам към предишното ръководство и това какво то ни е оставило. Най-добре просто е да се гледа напред. Но просто е имало много, много неупотребени и нереализирани възможности през годините за подобряване на и на материалното състояние на оркестъра, и на престижа. Защото факт е, че има отлив на публика, има отлив на млада публика и не е работено систематично това нещо да се преодолее. Отварянето към бизнеса, една от твоите вече реални инициативи, по приятели на Софийска филхармония. Да, как ще се случи? След един месец ще стартира това нещо официално. Ще направим какво още една пресконференция. Това ще е един инструмент от хора, които милеят за тази институция. Как ще бъдат поканени? Как ще бъдат? Вече водя предварителни разговори и се оказва, че в наша страна и в обществената среда има много-много хора, които милеят искрено за филхармонията. Но не им е било дадено възможност да помагат през годините поради личностни конфликти в нашите среди, поради някакви конюнктурно-политически съображения. Този клуб, който ще създам, ще бъде надпартиен, надконюнктурен и ще има за цел единствено да подпомага класическата музика и Софийската филхармония, защото без едно възраждане на българската култура, ние не можем да възстановим достоинството си като държава. Thank you.
акцент в твоята първа пресконференция беше значението на музикалното образование. Ти се обяви за иницииране на широк дебат в обществеността по темата. Защото като по света се увеличават часовете по музика като тенденция, в нашата програма на общообразователните училища отпадат часове по музика. Поредното късогледство. Поредното късогледство. Както и ти казва, в световен мащаб тенденцията е образованието да се разчупва, да става по-артистично, да не се уравновесяват децата, защото всяко дете е една вселена и има различни качества. Не можеш да съди за едно артистично дете по неговите качества като математик. Точно, щях да кажа. Например, затова в световен мащаб, например, има един много приятни лекции на сър Кен Робинсън в ТЕД, където се казва точно това, че докато продължаваме да третираме децата като едни роботчета, като едни деца с еднакви възможности, образователната система няма да просперира. Затова много се учудих, когато разбрах, че тук се планира едно прекъсване на обучението по музика от 7 до 11 клас. Не разбирам логиката, не разбирам защо се прави и затова искам преди да давам оценки да провокирам един обществен дебат, което се случва. Но трябва да се съберем всички институции, и учители, и министерства, и депутати, за да можем да решим този проблем. Просто те трябва да аргументират това си предложение, а не да е поредното предложение спуснато от някъде, недомислено, с неясни цели. Пак повтарям, световна тенденция, образованието по музика и по култура, по изкуства, да се увеличава. Да излиза от специализираните училища и да се увеличава в общообразователните. И в общообразователните училища да се преподава от професионалисти. Вижте най-престижните колежи и в България, и в чужбина. Класовете по музика се водят от топ специалисти и звезди в съответната област. Защото там има осъзнаване на отношението към музиката, на това, че в този момент, в тази възраст се формира новата публика. Това е истината. Не само това. Трябва... Културният човек. Аз като философ, дипломата ми работа беше здравия разум. Здравия разум показва следното, че когато човек се занимава с култура, той развива определени способности не само в тази област. Когато един човек се е занимавал с пиано, с култура, с някакво изкуство, в бъдеще дори да не се занимава с това професионално, той е развил способностите си и като бизнесмен, и като математик, и като физик и така нататък. Тоест, образованието и обучението по музика и по изкуства отваря съзнанието на децата. То е полезно за тях чисто здравословно. Знаеш за всички изследвания, в които слушането на класическа музика влияе добре на здравето и така нататък. Тоест, да не захвърляме образованието по музика в ъгъла, защото то е изключително важно за българското дете и ученик. На пресконференцията присъстваха представители на културни институции, директорите на Музикалната академия, Милка Митева на Музикалното училище, и това означава голяма подкрепа точно за тая инициатива. Мисля, че те ти подадаха ръка много именно в тази посока. Много съм благодарен на това, че част от институциите и прогресивната част от администрацията ми подадоха ръка не на мен, а на институцията, на идеята, защото ние трябва да върнем младата публика в залите. Без навика да се ходи на концерт, нещата няма да се получат. И точно към това е насочена нашата програма, която се казва Имаш запазено място. Разкажи за тази програма, да. Стартира от февруари и в нея всички ученици и студенти от музикални училища, университети, също и музикални паралелки в общообразователни училища, специализирани, имат право безплатно до края на сезона да посещават нашите концерти и да се докоснат до това, до магията на сцената. Как беше до сега регламента? Двама студенти имаха право да влизат с един билет, нещо такова беше. Имаше, но пак не беше добре обгрижено и артикулирано в общественото пространство. Сега си имаме много сериозен пиар екип, който разпраща програмата по всички медии, ще се чуе, има листовки, които ще се разпространяват по училищата. Тоест, тя ще бъде достъпна за всички.
Много свежа идея е музикалната стая, която вече стартира. Да. Възможността да се срещат хора от публиката предварително, преди концерт, с солистите, да, с диригента, да задават въпроси. Това е много логична идея и не знам защо не се е случило до сега, защото концерта си е концерт. Той дава времево някакво усещане, но разбирането за музиката, срещата с изпълнителя, дава много повече на слушателя, защото много хора, слушайки музика, без да се интересуват, не могат да, как да кажа, да осъзнаят какъв труд е това, каква посветеност, какви личности изпълняват тази музика. И затова е много важно такъв тип дискусии и такъв контакт с публиката, неформален, да продължава и занапред. Например, преди няколко месеца имаше много добър концерт Lord of the Rings, музиката се изпълняваше от жив оркестър, филма вървеше и имаше доста хора. Много хора след това ми казваха: ми ние не знаехме, че такъв труд, толкова хора, толкова музиканти са били включени в създаването на тази филмова музика. Затова, отваряйки очите на хората за процеса на създаване на музиката, ще е много полезно те да я разберат и да я ценят. Какво е бъдещето на класическата музика? Доколко ще й се наложи да се модернизира, да стане по-атрактивна, за да привлича нови публики? Бъдещето на класическата музика е гарантирано, защото това е музиката, която е издържала теста на времето. Но съвременните форми за използване на класическа музика стават все по-широки с новите медии. И това е неизбежно. Знаете, отварянето в тази посока. Аз работя в областта на музиката за компютърни игри, където нещата стават много сериозни. Вече сериозни холивудски и класически композитори пишат музика за компютърни и видеоигри. Самия бизнес като бранш на видеоигрите вече надскача като постъпление филмовия бизнес. Тоест, музиката класическата отива и при филмите, и при мултимедията, и при компютърните игри, и при новите театрално сценични изкуства. Тоест, класическата музика ще оцелее и ще се развива, въпреки черногледството на някои от старите музиканти, които казват, че интернет, компютрите и така нататък убиват класическата музика. Не, те й дават нов живот. Така или иначе, обаче, менеджер на културен институт като филхармонията трябва да се съобразява с тази нова музикална среда, с свободния достъп, да, даунлоуда, и това да бъде мотивиращо, тази все пак конкуренция. Как да се привлече младата публика? Как, съобразявайки с новите условия? Точно свързано с това, което казах преди малко, трябва да й се даде разбирането и усещането, че тази музика е навсякъде около тях. Трябва да се атакува с нещо познато за тях. И оттам вече, когато те чуят един концерт на филмова музика, на музика за игри, те вече ще почнат да се интересуват и откъде тази музика тръгва. Защото слушайки, например, музиката за Междузвездни войни, много мои приятели започнаха да слушат класическа музика и образците, над които Джон Уилямс, композитора на Междузвездни войни, е надградил, да, и е стъпил. Така че това е единият вариант. Другият е влизането на филхармонията в интернет чрез стриминг. Както знаете, всички големи институти на Запад имат виртуална концертна зала, където всеки може да гледа, от която и да е точка на света, да гледа концерт. Защото в момента нашата филхармония, Софийска филхармония, не се сравнява само с оркестрите в България. С един клик на мишката тя се сравнява с най-добрите образци. И за това нивото, което ние предоставяме, трябва да бъде максимално добро. Thank you.
Попаднах на едно старо интервю, изказване на един от дългогодишните оркестранти в филхармонията. Ето какво казва той. Никога не сме имали критика, поставяща под съмнение високия ни професионализъм и инструментализъм. За жалост, въпросът с инструментите от край време си е стоял. Те винаги са били лоши. А това значи двойно усилие. У нас обикновено духачите свирят на стари инструменти, когато би трябвало те да бъдат нови, а щрейхистите пък обратно, вместо да свирят на стари, разполагат само с нови. Кога ще има пари в филхармонията за стари цигулки, за штрайха и нови инструменти за духачите, това е, Виктор? Това е абсолютно вярно. Това, което завари в филхармонията, беше безумно. Разпадащи се инструменти, инструменталисти, които вместо да се занимават с това да музицират и да се развиват, си поправят инструментите със собствени средства, което е, неимоверно е, което направо е абсурдно. Това. Знаете ли колко е трудно на един корнист, например, да свири перфектно соло, когато инструмента му е неизправен? Това ще бъде променено. В момента пишем по различни проекти за финансиране и ще искаме финансиране от различни източници. Защото очевидно само Министерството с този бюджет няма да може да ни помогне, но наистина е конштунство тези прекрасни музиканти на световно ниво да свирят на подобни инструменти. Оказва се, че проблема е доста стар, всъщност е наследен не от предишното, от дългогодишното развитие всъщност така на институцията. Е. Така е, защото този оркестър с едни нови инструменти ще прозвучи по съвсем различен начин. Дали има вина до някъде и държавата, държавните институции за тази нерадостна ситуация, за отлива на публика от концертите на филхармонията? Нещата са комплексни. Не може да сочим с пръст една институция, едно министерство. Но е факт, че политики. От известно време държавата посочва определени сектори, като сектор на културата, за непрестижни. Когато държавата посочи един сектор за непрестижен, тя го съсипва за години напред. Да. Родителите започват да отдръпват децата си да учат точно този тип изкуство. Неправителствените организации се отдръпват, бизнесът се отдръпва и този сектор бива смачкван. С презумпцията, че културата не може да прави пари. Пари в културата няма как. Но това, да... абсолютно това не е така. Когато бях заместник министър, бях на доста конференции, една от които е конференцията на министрите на културата и на туризма в Европа в Неапол, където новата политика в Европейския съюз е културата и туризма да вървят заедно. С перспектива напред, защото се оказва, че за едно евро вложено в културата, в Европа средно се връщат 5 евро. Това е 5 пъти. Тоест, с много малко вложение в култура, може да се развие бизнес, който да доноси дивиденти и на държавата, и на самата култура. Но късогледството и работенето на парче без стратегия в тази област, изобщо в държавата, е довело до това положение, което сме сега. Защото това, което казваш за туризма, всъщност не е новина, но въпреки това тези успешни практики, познати по света, само се чуват от време на време в нашето пространство и не се случват. Разбирате, ние имаме уникален шанс да развием точно този сектор, защото ние имаме подготвени специалисти и музиканти. В много малко държави в Европа има толкова добро класическо образование на класически музиканти. Просто виждате, че нашите класически музиканти са една от малкото конвертируеми единици в световен мащаб. Продължават един да бъдат. Един цигулар или пианист, или инструменталист, или певец, стъпвайки извън България, той става звезда автоматично. Автоматично. Разбирате ли? И това държавата да не оценява този потенциал и да не го използва е престъпление. Фрактекст го казва. Има един друг ресурс, който може би не е напълно използван до сега. Национален институт Софийска филхармония е стопанин на една най-прекрасната всъщност и акустически, и с пространствени качества зала. На голямо пространство. Какъв потенциал може да се разработи в тази посока? Когато започнем разговори с бизнеса, нещата могат да се отворят много пътища, които до сега са били затворени, но преди това трябва да се подобри състоянието на залата. Защото въпреки ремонта, който беше правен преди няколко години... Не беше толкова отдавна. Да, начинът, по който е правен този ремонт, е леко
как да кажа, недомислен. И като, климатизация, и като ремонт на седалки на сцена. Затова преди да се развие този комплекс още по-добре, като място, което се случват различни събития, трябва да се вложи още в базата. Вашия екип ще търси ли също така нов подход и промяна в репертуарната политика на филхармонията? Нова визия? Не нов, а систематичен подход. Защото до сега е липсвало такъв. До сега концертите са били програмирани доста индивидуално, без ясна визия за целия сезон. Ще променим и начин на взимане на решения за репертуарната политика. Кой е взимал до сега решение за... По принцип има творчески съвет, който е трябвало да взима решение, но той като орган е бил малко фасаден. Затова сега аз и ръководството ще върнем силата на този творчески съвет, защото той е съставен от хората, които разбират най-много, които са на терен. Ще върна творческата свобода и на главния диригент, и в творческия съвет ще обсъждаме всички предложения, които постъпят, за да може заедно да изградим новия сезон. Защото творческия съвет е орган, който ще остане и след моето ръководство, което ще остане и при следващото ръководство. Затова политиката на новото ръководство е така да гради механизмите и лостовете на Софийска филхармония, че те да останат работещи и при следващото ръководство. Защото приемствеността не е, как да кажа, силна черта на българина по принцип. За съжаление. Да. Така или иначе, да, твоето назначение в позицията на изпълняваш длъжността и едва ли ще стигне времето за всички добри идеи, които стартирахте. Не чувстваш ли предизвикателство в това да продължиш да се явиш на конкурса за пълноценен директорски мандат? Както се казва на английски, first things first. Първо да свършим работата, да овладеем ситуацията и с комуникацията с оркестър и с музиканите и с хора, да създадем екипи, и PR, и менеджерски екипи, които да работят, да тръгне малко машината и след това аз ще преценя дали да продължавам работа. За колко? Важното е да се поставят едни много добри основи за бъдеща работа, които всеки следващ ръководител да може да използва. След колко време очакваш, че ще се забелязва ефекта от всички тези начинания? В този сезон може да се проличи? Трябва да се работи многопластово. Т.е. първо, възстановяване на образа на Софийска филхармония чрез PR и менеджерски инструменти. Второ, повишаване на качеството на Софийска филхармония, като дисциплина, като звук, чрез закупуване на нови инструменти, чрез нов начин на работа, по-детайлна работа с оркестъра. Това са няколко пласта, които не вървят всички с една и съща скорост. Но при едно добро ръководене с визия, след 2-3 години този оркестър може да върне мястото си на един от най-добрите оркестри в Европа.
Може ли отново да се случи това, което аз помня от моето детство и ти го пожелавам от сърце, хората да стоят на опашка за билети пред храма на музиката? Може. Може, когато се работи систематично, когато се иска подкрепата на институциите в прав текст, без притеснение, когато подадем ръка на медиите и им кажем, че тази култура има място в техните програмни схеми, когато диалога се върне между всички тези фактори, нещата могат да се получат много, много бързо и ефективно. Дори без чак толкова средства, автоматично наляти в тази институция. Слушам те и като философа, разбирам, че ключовите думи в стратегията и концепцията ти са отвореност и диалогичност. Права ли са? Да, но и систематичност. Систематичност и работа. Работа. В смисъл да има определени хора, на които да са делегирани определени права и да се постигат определени резултати. Защото от феодалното управление тип всичките лостове на властта са в мен, една институция няма никаква полза. Защото съвременният начин на управление, на каквото и да е било, е свързано с това всеки да има определена отговорност и да се разширява ветрилото на екипа и на ръководните кадри. Защото в филхармонията дори беше закрита, е била закрита длъжността заместник директор, заради опит да се, как да кажа, властта да бъде еднолична. Централизира още повече. Да. Така че в момента аз опитвам да делегирам на всеки от екипа определените права и да го стимулирам той да работи. Фотографията продължава ли да бъде твоята страст след музиката? Предполагам, ти имаш самостоятелни изложби дори. Да. Може би нова изложба предстои с лицата на Софийска филхармония този път. В интерес на истината, още не бяхме сформирали екипи, фотографии и така нататък, и част от рекламните материали ги снимах аз за един от концертите. Ти си сериозен фотолюбител, почти фотопрофесионалист. Да, имаше период в живота ми, когато това ме вълнуваше искрено, той продължава. Просто сега имам доста работа и нямам време за снимане, но съм много благодарен за този период от живота си, защото се срещнах с невероятни хора, професионалисти и започнах да забелязвам детайлите. Когато не си фокусиран в определените детайли, ти ги пропускаш. А фотографията ме научи да съм малко по-бавен, защото съм доста емоционален и бърз в мислене и в начин на говорене. Фотографията ме спря малко и ме накара да се вглеждам детайлите в най-вече човешките лица, защото за мен това е най-интересно. Аз снимам портретна фотография и за мен е интересно човека, очите му, всеки жест за мен е по-интересен от, например, една пейзажна фотография. Затова казах лицата на Софийска филхармония, че може би ще бъдат следващия обект. Лицата на Софийската филхармония не трябва да са обект само на фотографията. Лицата на Софийската филхармония трябва да се превърнат в звезди в общественото пространство. Толкова талантливи хора, да, и толкова посветени хора, толкова дълбоки хора като личности, трябва да бъдат моделите на нашето общество. Заслужават. Защото, както преди малко казах, една норма, излизайки от тази държава, тези хора стават автоматично звезди. Те го заслужават и ние като в момента като администрация и вие като медии им го дължите. Откъсна ли те политиката от музиката? Липсва ли ти вдъхновението, композирането? Или ти остава време? Не, никаква случай. Аз съм човек, който винаги се занимава с много неща, така че за мен това занимаването с политика не е само цел. Аз продължавам и да композирам и в момента, през нощта, която имам време. Така че за мен гражданската ми обществена позиция по никакъв начин не се бие с артистичната ми такава. Те се допълват. Защото като гражданин на това общество, аз не мога да съм отделен от процесите, които се случват в държавата. Положението и на класическата музика, и на цялата култура е плод, да, на това, което се случва в обществото. И аз никога не съм си мълчал, никога не съм бил раболепен и никога няма да бъда. Дори и в това си качество, където трябва да съм диалогичен с всякакви течения и политически, и обществени.
винаги ще държа на гражданската си позиция. Защото това е много важно. Докато хората не разберат, че само с активно гражданско общество може да променим нещата в България, нещата няма да станат. Защото не може да даваме винаги надеждите си на един човек, на една партия, без ние да следим тези процеси ежедневно. Което лека по лека почва да се получава. Последните години и половина го доказа. Вече не може да се действа по стария начин. Всичко излиза наяве. Всяка информация в интернет за секунди излиза. И съветвам на хората, които са свикнали да действат по стария начин, подмолно, натъмно, използвайки методики на бившата държавна сигурност и начини на управление с интриги и, как да кажа, задкулисно влияние, да осъзнаят, че това няма да продължи вечно и всичко излиза на светло, рано или късно. Чудесен финал на нашия творчески и философски разговор. Много ти благодаря, че отдели от времето си. Успех на екипа във всички ваши нови начинания и на Софийска филхармония.